Опитай кучешки гранули. Това със сигурност няма шанс да го направя, хора. Но пък затова това видео ще опитам кучешки буркан с готвено месо и ще го сравня с човешката му алтернатива русенско варено. Това е нещо, което отскоро започнахме да продаваме в нашия зоомагазин във Варна. Супер интересно е, защото се прави в Белослав. Белослав е близо до Варна, за тези от вас, които не знаят. Това е чисто месо. Готвено е. Мирише много приятно. Вече съм отварял такива буркани. Пробвахме на няколко кучета. Много се харесват. Ето, например, този е с 30% свинско месо, 30% свински дроб, спанак, ориз, грах, картофи, моркови, овесени ядки и рибено масло. Както виждате, нищо опасно, нищо вредно за хора, но в същото време доста изчистен вариант за кучета. Сега ще отворя от него и да видим дали ще ми хареса. Ще загребя с една лъжичка и ще ви покажа каква е консистенцията. Прилича на мусака. Никак не е лошо. Безсолно е, няма никакви подправки, но това си е месо и зеленчуци. Разбира се, не трябва да има подправки и не трябва да има сол в нещо такова, защото кучетата не трябва да консумират. Даже ви съветвам, не давайте храна от масата на вашите животни, защото така се грижите за тях. Ще направя сравнение с нещо, което в интерес на истината никога не съм опитвал до сега. Тя е направо като пастет. Ето, вижда се. Ако това е русенското варено, за което много са ми говорили, на мене лично не ми харесва. Аз не бих си вземал такова нещо. И сега, хора, време е да дам оценка на тези двете. На кучешкия вариант аз ще дам по-висока оценка, ще му дам 7 от 10, а на русенското варено 4 от 10. В интерес на истината, въпреки по-високата оценка, не бих ял тази кучешка храна. Не само защото е кучешка, защото няма никакви подправки и сол. Но за кучетата е перфектния и най-добрия избор. Ако се чудите какво ще правя с този буркан и цялото количество, което остава, няма да го изхвърлям и няма да го ям. Ще нахраня бездомни животни с него и ще го заснемем и ще го пуснем в някои следващите видеа, така че последвайте ни.